Звезди и моите колеги я свират от много години тази песен. В България наистина много хора те обичат и тази песен е не само за тебе, а и за тях. Уважаеми зрители, представям ви Куко Бенд и Звезди. I don't know where I'm going, but I sure know where I've been. Hanging on the promises of the songs of yesterday. And I made up my mind. I ain't wasting no more time. And here I go again. Here I go again. Do I keep searching for an answer? I never seem to find what I'm looking for. Lord, I pray, give me strength to carry on. 'Cause I know what it means to walk alone, to lonely street of dream. Here I go again on my own. Down the only road I've ever known. Like a drifter, I was born to walk alone. And I made up my mind.
Мерси. Това с падането на колене не го бяхме договорили. Той също има пенис. Да, има много големи топки също има. Да. Но не защото съм бил с него, просто така съм чувал. Така. Има. Но това не го бяхме договорили. Чак да пада на колене. Голям фен ти е за това. Много добре изглежда освен това. Кое е най-лудото нещо, което си прави? Много съжалявам. Отново. Това е българска народна музика. Винаги, когато пия, аз пия само в шоуто си. Да, и така влиза по-лесно. Отразява се на глътката по-добре. Да, и след това змията се събужда, но това е един друг. Това е нещо друго, за което става картечница. Говорихме вече за това. Кое е най-лудото нещо, което си прави на сцената? Виктор! Да, на сцената. Виктор! Това друга ракия ли? Онази я изпихме. Да, она я свърши. Добре. Да, това е друга. Изпихме цялото друга ли? Не, Може ли да ги смесвам, защото ще карам тая вече? това е... Така е, за лудото нещо ще говорихме. Не знам какво всъщност. Христи да ми помогне какво съм правил всъщност. С нощи си скъсах панталона, например. По някаква причина се хващам. Не знам, може би съм несигурен. Много се хващам там долу. И Майкъл Джексън ме имитира много често. Мръсник. Хващам се и си скъсах с нощи дънките. Не можах да изчакам просто до след това и така се случи. Ела по-близичко и ще ти покажа. Добър пакет. А защо толкова се използва това? Този жест? Не знам. Сигурно италянец или българин в мен се събужда. Значи знаеш за нашето национално достойнство. Българите сме популярни с това, че сме доста. Когато минах през паспортния контрол, хората ми казаха по този начин: добре дошъл в България. Така че... Сериозно ли говориш? Are you serious? Не му знам името на човека, но му имам телефонния номер. На здраве! Cheers.